Добро утро. Макар че при вас ще е 9 часа вечерта, при нас е 8:30. Оставихме децата на градина. Сега обаче трябва да отидем да пием едно кафе, че не можем да се събудим още. Ще си спим кафето, след което ще направим една тренировка във фитнеса. След това имаме среща с една агентка за недвижими имоти, защото ще гледаме парцели в Бали. Решили сме да купим парцел и днеска цял ден най-вероятно ще го прикараме в гледане на имоти. И между другото ще ви покажем една красива балийка. Понеже много ми писахте коментари да ви покажа балийките, как са, дали са хубави. И сега ще видите как са балийките. Според нас със танчето са много хубави, но тук вече опира до вкус и предпочитания. И това, което може би на мен много ми харесва в тях, като изключим визуалната страна, е, че са много, много нежни, много мили, както трябва да бъдат жените. Защото на Запад нещата вече много се изчичанчиха. Защо не само изчанчиха, ами изчичанчиха. Това сигурно от чачал с годините изчичанчиха са много нещата на Запад. Жените станаха като мъже. А тук, особено с традиционните си облекла, като се облекат, са много финни и наистина много нежни. Добре, че си имам красива и нежна женичка, че иначе тук отдавна щях да съм драснал на някъде. Така е. Два дена сме така по цял ден на телефоните, комуникация с местните балийци. Хвърчим наляво надясно да гледаме парцели. Първо си мислех, че няма много за предлагане, обаче не е така. Има доста за предлагане, обаче са малко реално бижутата. И аз търся нещо наистина, което и след години цената му ще бъде по-висока. В Бали, мисля, че и в Тайланд е така, ако не се лъжа, но по-конкретно за Бали мога да ви кажа, че има два типа земя. Единият вариант е freehold, така наречения, а другия е leasehold. И съвсем доскоро най-популярният, включително и в момента по-популярен за инвеститорите, е leasehold варианта. Това е когато вие наемате парцелата. Какво ще рече да наемате парцела? Това означава, че да кажем, един парцел може да ви струва $10,000 на година. Примерно за 4 ара. 4 ара, това е горе-долу 400 квадратни метра. 1 ар, 100 квадратни метра. 4 ара, ако да кажем, че за една година наемът ви е, всъщност не, за една година наемът ви е примерно $1,000. Тоест за 10 години ще ви е $10,000, за 20 години $20,000. Вие може да си го вземете за 20 години $20,000, грубо, наем, с опцията обаче да го удължите за още, например, 10-20 години. Това означава, че примерно 40-50 години, тук вече в зависимост от договорката с самия собственик, може да е 20 плюс 10, може да е 20 плюс 30, 15 плюс 20, това всичко вече зависи от самия собственик на земята. Но, грубо казано, вие може да бъдете собственик на този парцел за следващите 40-50 години. Като ви свърши първия период от 20 години, вие имате опцията за повечето и е добре да я включите тази опция в договора, който си съставяте с нотариуса, да имате опция да подновите за още, да кажем, 20 години. Като ви свърши периода от 20 години, вие ще трябва да обаче да доплатите за следващите 20 години на цена, която е пазарна цена. И много инвеститори предпочитат този вариант, защото първо парцелът по този начин излиза доста по-евтино. Ако да кажем за 20 години ви излиза 20 000 евро, leasehold под наем да го вземете този парцел. Ако трябва да го купите този парцел, той ще струва 3-4 пъти по-скъп.
И всъщност инвеститорите предпочитат тази схема, защото от една страна първо документацията по-лесно се оправя, второ инвеститорите гледат return on investment. Тоест за тези, да кажем, 20 плюс 20 години, 40 години, вие ще сте си избили инвестицията многократно. Това се очаква. И повечето инвеститори го правят. И след това не ги интересува толкова дали ще загубят имота, защото след този период от 40-50 години, вие губите имота. Ако сте построили къща на него, вие просто я губите. Другият въпрос е, че след 40-50 години, ако изобщо сте живи, нали? Няма да ви пука толкова. Но да, това е най-предпочитаната схема за взимане на земя тук. А другия вариант е freehold, където вече вие сте собственик на земята, но при това положение парцелът е доста по-скъп и е много по-трудно да го придобиете. И съвсем доскоро беше почти невъзможно за чужденци да притежават земя в Бали. Вариантите бяха да имате местен за сътрудник. Така правиха. Или пък се взимаха инвеститори мъже, балийки за жени и парцелът се води на името на балийката. Обаче с тази схема има доста опарени. В даден момент балийката решава, че вече не иска да е с вас и вие си губите земята. Същото може да е с партньор, ако имате, защото той трябва да е мажоритарен, докато в момента, ако не се лъжа, но почти съм сигурен, ако имате индонезийска фирма, вече вие може чрез нея да бъдете собственик на земята. И това много ме накара да се замисля, защото в интерес на истината първо смятах да бъде с leasehold, земята, която аз да взема. Но сега доста се замислям и даже тези дни търся основно freehold, земя, която аз да мога да купя с моята индонезийска фирма, която имам. Защото смятам, че имотите ще се вдигат доста, включително парцелите тук. И след 20 години, ако реша да продам имотът с построената вече къща, ще мога да му взема много по-добра цена. Но пак ще видим спрямо ситуацията, обстановката и най-вече спрямо парцелите, които ми се предлагат. Защото ако не мога да намеря хубав парцел за freehold, защото са доста по-малко предлагането на freehold, а пък намеря някой много хубав, който е на leasehold, мога да мина и на вариант под наем. От друга страна, защо инвеститорите предпочитат leasehold също, освен тези неща, които ви казах, това е защото климата е много суров тук и мисленето им е, че когато се направят една постройка, тя много бързо се заминава. И след 20 години една вила би била в трагично състояние, ако не се поддържа много добре и един вид те са готови да я загубят. Не е такъв проблем за тях. Да, обаче аз мисля по друг начин и всичките имоти, които съм ги взимал до този момент, са били доста качествени имоти. Правил съм ги така да бъдат качествени, влагал съм качествени материали, също смятам да направя и тук в Бали. Така че дори след 10-20 години смятам, че ако е направена добре къщата и се поддържа добре, тя ще изглежда добре и ще се запазила цената. Приключихме с тренировката. Айде, шефче! Сега като ни блесне това слънце, да. Оп. Ще ослепим. Само да ви кажа, че тук тренировките са много по-тежки от България. На 35 градуса. Той във фитнеса не е 35 градуса, има си климатик. Обаче като излезете и като вълъхне, доста по-трудничко е. Свършва ви въздуха направо. Мисля, че трябва да усилим сладкото. Почваме вече. Стига толкова на диети. Че трябва малко повече power! Power! Тирамису! Тирамису ли? Торта гараж! Power в тирамису! Power! Сега ще ударим един банан в колата, малко да вдигнем въглехидратите. И отиваме да гледаме сега парцели. Няма хантамънта. Трябва да се работи. И на мен ми се влиза в този басейн. Особено сега. Ама няма. Ето, само за децата има. Hello! Hello! То на руски говори. Да. Няма hello. Здравствуйте! Здравствуйте!
Няма, и здравствайте. Хорошо, хорошо. Спасибо. Бъдещата са по-френдли. Тук национализма е на много високо ниво. Ай! Бананче. Да вкараме малко захар в кръвта. Колкото по-малки, толкова по-вкусни. Вижте ги, за симпатични. Ей, къде са? Направо се топят в устата и в краката. Бадна. Ей, такива, сега колко? Трябва да изям 50, примерно. Обаче тупа, голяма играчка да го белиш. За една хапка, точно. Това е част от удоволствие. Това е. Шотче. Колко стана часа? Имаме още 15 минути. Ще не стигне точно да отидем до офиса на агенцията за недвижимото. Знаеш, че не съм ги питал аз какви комисиони взимат. Дали взимат комисиони? Включено в цена. Или като навидят какви сме симпатяги и няма да ни вземат нищо. Те може би взимат само от продавачите. Не знам, защо така си мисля. Така. Шефе, направо така се нацапахме. Като наркотик. Веднага ти святка. Да направим един експорт за България. Ей от тея. Направо ще изкъртим. Е, гад ти бизнеса. Айде. Някой, ако има хранителен магазин, може да се свърже с нас. Ще ги пращаме такива банани. Един път, който ги опита, край. Той е като наркотик точно. Не може да се спре. Мале, трябваше да вземем 100. Не може колко да ги... струва? Ще договорим. И може да си ги слагате във всичко. Кефти в салатата, кефти в пиенето, ако искаш на шайбички, кефти, ако искаш си ги джуркаш в някакъв шейк. Ей, тоя клин трябваше да го снимаш, мое спознание. Да вдигнем трафика. И така, с паржоли върви, на всичко върви. На сладко, с тортичка върви. За 10 000 рупия. Това ли струва? Да. 10 000 рупия, банна. 10 000 рупия, даже не мога да го сметна, толкова е малко. Оп, чакай, ще ударим моториста. 10 000 рупия, 1 долар. 1 долар, не, по-малко от 1 долар. Чакай ме. Да, по-малко. По-малко от 1 долар. И 95 000 рупия даже беше. И ние като им оставим 100 000, 5 000 не си ги търсим обратно. И да видите колко са благодарни хората. Чак им неудобно, връщат се вече да те гонят за 5 000 и ти като откажеш и те ни щастливи. 5 000 са някакви жълти стотинки, точно. И в същото време имаше две сладки, покажи го магазинчето, такива магазинчета край пътни има страшно много. Две мъфенчета, ма много хубави мъфенчета, едното беше 2000 рупия. Тоест с тези 5000 рупия вие може да се вземете 2,5 мъфенчета. Що си без колан сега? Видя ли какво стана? Карай, да се свири. И за 5000 рупия, ако реално се вземеш не мъфенчета, а ориз, сигурно ще можеш да ядеш цял ден да си хапваш. И ние винаги закръгляме и сумичките и те са много щастливи. Такова също ще я да взема. Такъв Ярис. Ма същия цвят беше едно към едно, преди да е хатото. Мач хубаво, че не го взех. Защото пак беше по-стара и много ниска. А пък тук има някой път много сериозни изкачвания пътчетата и хубаво да имате по-висока кола. Затова и се отказах да се взимам Кьонингсек. Бях иначе решил да се взема Кьонингсек, но само заради тази причина, заради пътищата, казах не. Няма да е Кьонингсек, няма да е и Ферари. Ще се взема едно Дайхацу. И яко Дайхацу. Само да сте ми писали нещо в коментарите отдолу тук за Дайхацуто. Защото си нямате представа тук Дайхацу. Кво е? Тук е си едно Rolls-Royce Дайхацу да карате. Особено пък Daihatsu Rocky. Daihatsu Rocky. Най-новия модел. Никой не го е виждал. Където мина по улиците и събирам погледите. Това е като Rocky Balboa. Той само от
модела, името Роки, това ме прави супер престижен. Край, приключи филма. Ей, сега ще видиш, само като не види брокерката, че сме с Роки, и край. Никакъв комисион. Даже пари ще ни дават. Бас, толкова глупост. За толкова кратко време не бях говорил скоро. Кафето кикна, ама кикна след тренировката. Е, гад ти кафето. Това е, защото бързахме. Значи пием кафето по-бавничко, за да има време за тренировката. Тум. Ай, хом да работим. Пристигна. Тя сигурно ще е с моторче. Едва ли ще взимаме с нас? Сега, да отворим само. Пристигна. Обод. Пропарт. Още не мога да се възстановя. Вижте какви статуи имат, паметници. И това ги имат почти на всяко едно кръстовище. Много готин. И това, между другото, е една много добра идея за България. Смятам, че определено на България и липсват паметници и национални символи. Защото дори да играете някоя игричка компютърна, тайкун, така наречените тайкуни, ще видите, че едно от основните неща... Тук малките моторчета ги правят с такива оспуси, да, като харлита да ръбжат, разсех се. Тоест, тръгнах да ви говоря, че за едно от първите неща, за да вдигнете морала на хората, са именно тези статуи, тези символи, както и различни паркове и красоти. Това е, започва се от тези елементарните неща. Само да не ги стреснем сега с камерата. Hi. Fine, thank you. You ready? Ready? So are you vlogging from yeah. Right now? Are you okay with it? I'm fine, but I'm just surprised. Why? Why? I told you that I have YouTube channel. Yes, I mean, I thought not like this because just like recording from... Ah, the land. If you want, I can record from the land. I'm fine. So you want to vlogging from the road, something like that? And I started even in the morning, so we went to the gym, I'm recording. Oh, wow. So what you doing to do today? The entire day. But the properties I'm very interested in, and because my audience is interested. Would like to see different kind of land, to understand mm-hmm. how you can own the property here, the viewers, the prices, mm-hmm. everything. Just to ask you, I know that I can be owner of the land with my Indonesian company now. Yes. Mm-hmm. So this is true. Yes. Because I know before it wasn't like that. You have to have Indonesian partner, I think. There is it's called nominee. Nominee, yeah. Yes, but now better if you have a PT or company mm-hmm. set up in Indonesia, it's better and legal. And what's your opinion about long-term investment? Leasehold mm-hmm. or freehold is better? Well, depends of the purpose of the business. What are you looking for? Are you for the rental? Yeah, rental. Residence, but no, depends no. of the also the location. Let's check. Because I was going to go with leasehold at the beginning, mm-hmm, but yeah. then I put more thoughts about mm-hmm. it, and I think that let's say for after 15 years, if I decide to sell the property mm-hmm. plus the villa that mm-hmm. zone, mm-hmm. I can get a much better price if it is freehold than leasehold. Mm. That's why. Yeah. So sorry, is it your car? Yeah, I'm with that car. So we going by a different car or just one car? Car. You can go with us if you want. I don't know what you can deal with. Bike and I follow you or with car. What? It's okay with you me. Mind maybe just one car with us? Maybe just with our car. Okay. This is your car? This is our car. So we have to switch places maybe? Yes. Is it possible? Yeah. Mine? Okay. Maybe you can park here.
if we still have a space at the Dynamo? No, it was all were taken. Oh, okay. Mm-hmm. We can come here. Today is more busy. Yeah. Or. What you want? You can park here. Can I? Can. Oh. Here it's okay. There it's okay. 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 Yeah. So we switch by this car, okay? Okay. Значи ще сменим колите, ще бъдем с тяхната кола. Само че там отсреща паркиране. Не знам как ще стане. Ще сме с тяхната кола само. Ще се прехвърлим, само че. Абе няма, не може. Чай то големия ръб, само да не го шибна. Ох, майко, това къв ръб има там. Сега ще му освират яко. И сега! Ай! Стана работата. Значи това е пак техен офис. Today? So the first land we will go to Payangan. Payangan? Yes, how far from Ubud Center approximately? Untuk tanah ini ada sekitar 30 menit. Ada. Approximately like 30 minutes. 30 minutes? Ooh, yes. This is small. A little bit far. Yes, this is a little bit far. And this is freehold? Yes, this is freehold and the view is rice paddy. Mm-hmm. Още един пример ще ви дам малко за цени на някои неща тук в Бали, понеже имаше буря и удари много як гръм и изгоряха три лунички в къщата ни. Смениха ни трите лунички и платихме 95, 100 000 рупия. Пак го закръглихме. 100 000 рупия, което е 7 долара. 7 долара, като имате 12 лева. Като имате предвид, че това не са само крушките, а цялата луничка. Се сменяше, защото те ни бяха с травчета. Бяха директно 220 волта. Три унички. Труда. 12 лева. Само, че не за всичко е така. Не бързайте. Като говорим сега за цени, малко да засегна тази тема, защото ми пишете много коментари как тук било много ефтино и с $1000 можело да се живее като цар. Нещо подобно. Значи с $1000, да ви кажа, никъде не може да живеете като цар. И другото, което е много важно, е, че общо взето от България по-евтино няма. Това трябва да го разберете. Сега. Аз знам сега с какви коментари ще се напълни, да изключим цените на олио и на горивото в момента. Не ми ги пишете. От източна Европа по-евтино няма. Сега, можете и тук, разбира се, да живеете доста евтино, обаче това ще бъде мизерно. Ако искате да живеете по-хубаво, по-луксозно, с $1000 няма как да успеете и тук. Хубавото на Бали е, че да кажем с сравнително същите пари, горе-долу, колкото в България може да водите един, да кажем, среден живот, тук имате повече от към природни дадености. Дори само това да погледнем. Тоест, тук може да отидете на някакъв невероятен плаж, напълно безплатно, кристално чиста вода, палми. Няма да ползвате дневните пасове на хотелите, разбира се. Говорим, нали, по-економични варианти. Но имате тази възможност. Може да се направите да се излегнете на плажа и да се платите на някоя балика, да дойде примерно за $5 да ви направи масаж. Нещо, което България не може да се направите. И ще ви направите един приличен, хубав масаж. Просто за парите си тук, в Бали, може да получите много повече. Няма да ви казвам, примерно, че има имоти, които една нощувка ви е, да кажем, $10,000-20,000. $10,000-20,000 за всички тези, които си мислят, че е много евтино. В смисъл, не знам в България да има такива нощувки, не съм чувал за сега. Има, сигурно и по-скъпи мисля, че имаше. Имаше имоти, вили, които се отдават под наем за над $100,000 на месец. Може да си представите за какво става въпрос. И в Лос-Анджелес не съм виждал такива имоти. Или с други думи, ако искате да живеете като
буле, тук така наричат всички чужденци, или да го кажем, айде, белите, ако искате да живеете така, както се живеете, да кажем, в Европа, няма да ви е евтино. Ако искате наистина да ви е евтино, трябва да живеете малко като номад. Отидете да си вземете някоя една стаичка, примерно. Има такива. Shared homes се водят, където, например, може и да е вила дори. Не става въпрос за някакъв комплекс. Може да е една вила с няколко спални и всяка спалня се държи от различни хора. И имате обща дневна с басейн, да кажем. Обаче това е супер романтично, пак е много готино, особено ако сте на 20 и няколко години, защото първо, че за 200 на долара може да намерите страхотна стая с много хубава вила, с страхотна дневна, с страхотен басейн и примерно да имате още две двойки или две семейства, с които в същото време може да си комуникирате. И те може да са от най-различни страни. И хубавото на Бали е, че хората, които са тук, говоря за чужденците, щом са дошли тук, значи със сигурност вие ще имате много общи теми, много ще си приличате и са много предприемачески настроени. Тоест ще може да си говорите за най-различни предприемачески идеи и така. Първо, че на вас ще ви дадат много повече идеи и много повече възможности ще имате. Само ще ви дам за пример, че собствениците на детската градина, нашата детска градина, те са мексиканско семейство, горе-долу така наши набори са 30 и няколко годишни, може би, с две деца, нали? Две деца, колкото нашите момченци и момиченци имат, те са мексиканци, обаче живеят в Австралия. И преди две години са дошли тук в Бали да се живеят за постоянно и в същото време са открили този бизнес, като в Австралия пък си имат друг бизнес, свързан с почистваща фирма. И то, доколкото разбрах, сериозен бизнес, така с... Доходоносен, да, с големи обороти. И ето, миналия ден точно се заприказвахме с тях, че си търсят партньор за... Сега, аз разбрах, че си търсят партньор за този бизнес тук за градината. Танчето разбра, че за австралийския бизнес. Аз не виждам много логика да си търсят тук партньор за австралийския бизнес, ама както ви се, няма да тръгваме пак да спорим, вече спорихме достатъчно. Да приемем като, нали, шеф на YouTube канала си, че моето мнение е миродавно. Търсиха си партньор за бизнеса тук, за детската градина, защото искат да се разширяват и имат доста работа. И ми предложиха партньорство. Друг е въпрос, че в случая аз... Това не е моето нещо. Аз имам достатъчно мои си неща, които движа и сега особено с имота, с строителството на къщата. Но ето как просто идеи. Обкръжавате се с хора, които са млади, предприемчиви, действащи, много дейни хора, които си говорите само на хубави, на интересни теми и така може да, как да кажа, не да просперирате, да страйф, на английски ми идват думите, страйф, просто, абе, да просперирате, да, наистина, страшно много. Ако сте заобиколени, обратното пък само с хора, които седят на маса, пият бира и гледат мачове, нали, и само говорят за кофтата ситуация в света и за вируси, тогава и най-вероятно и вие само такива мисли ще ви бъдат главата. Ай, пък. Ко? Това ще трябва ли го изрязвам? Да кажа ли за онай, където писа коментара? Как съм можел да говоря за Бали при положение, че целият свят в момента горял? И за какво да говоря, мадам? За войни само да говоря и за вируси? Мисля, че има достатъчно материали по новините. Който иска да ги гледа, нали, пуска си новините и си ги гледа. Пък и ние живеем в Бали. За какво друго да говоря? Тук на хората не им е полезно. Всеки ден някой водят войни. За оцеляване. Да, всеки ден тук хората оцеляват. Всички тези в момента парцели, които ги гледаме, не знаете ли, че хората не си ги продават, защото искат да си купят като мен Кьониксек? Продават си ги, защото няма какво да ядат. Това са земите на бабите и на дядовците им. Нямат пари. Вчера... Аз ще го пусна направо видеото. Ще го сложа видеото. Прекача от телефона. Момчето, което си продаваше земята, защото майка му е болна и той не може да я лекува. И как ми говореше, че му трябва само еди си ква.
там 10 ара примерно, 1000 квадрата само да продаде, ще ли да му бъдат достатъчни? Слушайте на израза достатъчни, ще ли да му бъдат да се погрижи за майка му и да си има достатъчно пари? Това кога ще го кажем ние? Аз ще си продам само е толкова, това ще са ми достатъчно. При нас няма достатъчно. Ние си лъмтим постоянно за повече и повече. Обаче тук не е така. Така че дайте да не засягаме негативните новини. Има ги достатъчно навсякъде. В този канал си говорим положителни неща. Има много други канали, където се говорят негативни неща. Не, новинарски. Който иска тях да гледа. А, виж каква чипка. Предницата по-висока от задницата. Това така малко по-нагоре. Перпеден си не я. Аргамен. Дай, други. Я ам перпеден, да пи да бидете педен. Я ган помаде? Я бърна. Ааа. Кома умре, кай не хресни си. Ние жена имате ли? Много мажи за комари. Много навътре от теме, живе. Много навътре. Гласен гаден ту? Гаден ту, попаня, with a few words. Път е, е лош. Значи сега ще изкърти сигурно в панорамата. Клуса. So it's like 9 kilometers from Ubud. So actually it's like approximately like 20 minutes or more, something like that. Which is the land? Yeah, let me check because must be from... I can cope with the 20 minutes driving, mm-hmm. maybe. But the access is not good. And it is this road is like maybe, I don't know, half a kilometer. It's a lot, a couple of hundred meters. Yes, this is like almost a kilo, 1 kilo. That's why, but some of the people already starting building there, if you see. But that is even worse, because if there are more properties here, the traffic will be heavier, yeah. And two cars cannot pass each other mm-hmm. here. Само внимавайте да не ви падне някой кокос на главата, защото сте сигурен пътник. Виж какви са големи. И не си спомням статистиката, имаше много повече умрели от кокосови орехи, със сигурност отколкото има изядени от акули или крокодили. Here's the land at the right side. Значи тук не сме с оризеща гледка, тук сме джунгла. This is the land, so it's from the edge of the road. Mm-hmm. The land size is 10 ara. 10 ara? Yes, 10 ara. And this was leasehold or freehold? No, this is freehold. 10 ara. 10 ara. And the distance from Ubud to here is 11 kilometers. So approximately like 20 something. And the road access is good. It's really the main road. It's also close. Here. Huh? Oh, yeah. So the border of this land from that gate mm-hmm. to this gate mm-hmm. to this one. And the view over here is like a Та ще се снимам вилто е там, да не то изтрещи тебе змият. Ще се жертвам аз. How many snakes do you think we have here? Вчера газих така, иначе до коляно, ай до коляно не, до кокълче газих в ениор защита и калища. Банда, тук ако паднете, ще има бая да се въргаляте надолу.
Стискайте ми палци. Until the edge of the river, until there. So this is still belongs your. Долу има река. No, this is not rock, but that's why the. I mean the price for building, of course, it will be double. Extra will be double because the view. Mm-hmm. But for further details, you better to do the soil test. You have such soil tasks here. Yes, soil tests and topography tests. Uh-huh, uh-huh. To ensure the contour of the land. Много е красиво. Гледката е точно както я искаме. Брутална направо. Типична за Овут. И аз предпочитам този вид парцели вместо оризещата поради няколко причини. Първо, тук гледката никой не може да ви я скри. Няма кой да построи нещо пред вас. Уникално е. А пък оризещата, както е хубаво и покрай вас е пълно с оризеща и в следващия момент някой е продал отпреди и ви е блокирал гледката и вече с нищо не сте уникални. Отделно трябва да имате предвид, че оризещата е много хубаво, обаче не знам, два пъти или три пъти в годината има crop season, където оризът се прибира, правят всичкото на кал с едни мини багерчета и не е много приятно. Вместо оризеща и зеленина виждате калища всъщност. Тук може да изнесем болата. Всичко може да се изнесе, обаче. Оф, много яко така. Панорамата обаче много е надолу. Стръмно. Това е свързано с много повече парички за строителство. Да. И е голям парцела. Голям парцел, той самия парцел е скъп. Не, то... Това са 29 метра. Ти можеш да се заиграеш, да изнасяш напред. You have a sketch of this land? Трябва да видим скицата. Ето къде е колата, 3-метрово пътче, което е хубаво пътче и 3-метровото пътче може би е на 100-200 метра от главния път, така че достъпът е доста добър. Точно както ви говорих за кокосите и ей сега падна един изтрещя, се чума яко кокос. Пак забравих да се оглеждам. 16 крачки, 16 метра ги видях, е тази част, която е правата и тук по пътя. Горе-долу това е границата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 метра. Мое лицето на пътя. Кокосите! Така, тук сме на чисто. Я да видим комшиите ни. Тук има обработваема земя, което е супер. Много е красиво. Много е красиво, много ми харесва. Обаче парцелът е 10 ара. 10 ара, значи 1 декар. 1 декар 70 000 долара или евро сега. Сега ще питаме. 70 000 долара. А това е някакъв храм. Дано. Може би е храм. Или е дом. Не мога да разбера. Може и да е дом. Тук има някакво уширение, което също е плюс. Макар че с един декар има достатъчно място да се направи хубав паркинг. Да, това е храм. Който храм обаче, като гледам, мисля, че отдавна не е отварен и посещаван. Има някакви моторчета. Вижте каква гледка. Красота.
Сега ще взема за моя сметка да го възстановя, да го оправя. Това газебо. Е така да може просто да се седите тук, да спочивате, да се наслаждавате. Тук нагоре, като гледам, има още оризища. Качваме се там и тук има тераси, оризови тераси. Супер, много красиво. Много красиво. Сега трябва само да намерим от някъде пари. 70 000 долара. Ето ви примера, който в началото се опитах да ви дам с leasehold и freehold. 70 000 долара за този парцел. Един декар. В момента, ако беше на leasehold под наем за 20, да кажем, години, сигурно цената му ще е наполовина точно. Да кажем 30 000 долара. Да, обаче, не знам, като че ли предпочитам да си го купя, да си знам, че си е на мое име и да си правя каквото си искам в последствие с него. С времето цените на имотите само се вдигат. Кой каквото иска да ми говори, наслушал съм се на специалисти, на глупости, за балони, каналчето е тука. Чувате си течаща вода, реката долу. Не знам дали видяхте реката, има много хубава рекичка долу. Та кой каквото иска да ми говори за балони, никога не съм се съобразявал с подобни приказки, когато съм закупувал имот. Ама никога. Единственото важно нещо е да съм имал възможността да инвестирам. Имам ли възможността, реша ли, че искам да го направя, край. За мен филма приключи. Няма такива балони, ама сега цените били много високи, да, изчака една-две години, глупости на търкалет. Всичките ми имоти, които съм ги купувал в най-различни балонни кризи, както големите специалисти и анализатори са правили, и след това съм ги продавал с много голяма печалба. Същото беше и за Албатрос, когато го купувах, няма да ви кажа колко хора ми се смееха. Вие знаете много добре от видеята, големите специалисти с коментарите, как съм взел този апартамент на безумно висока цена. И както беше безумно висока цена, се оказа, че направих някаква нечувана добра сделка. И го продадох за 10 месеца с някаква невероятна възвръщаемост. Така че моят съвет към вас е, имате ли възможност, инвестирайте, когато говорим за имоти. Да, това е положението. Втори ми се нещо там на огромна змия, съм се объркал. Добре. Продължаваме. Следващи парцели. До тук имаме много добър потенциален победител. За парите после ще умислим. So, what do you think? Bye. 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 Wow. You have the money? We have the money. So, Roman, this location is called Melayang. Mm-hmm. Yeah, 4 kilometers from Ubud and about like 15 minutes. Yeah, drive. 4 км от Убуд. 4 км 15 минути, смятай какъв трафик. Само че тук сме под наем, leasehold. 18 years. Lease period. Without extension. Possible to extend. Which one is the land? Here. Starting from here. Yes. So this land actually belongs to the village of Banjar. So at the bottom is a river, and also when the ceremony, so some of the village Banjar will come to here to take holy water. That's why this road from the village. Okay, but where are the borders of the land? I need to know the borders. The border is from here, as you can see. Here. With also with the house included. But the rest is until going down. And if I want to build
Where should I build? Build here? Here? Change everything. Uh-huh. Yes. So this could be demolished? Yes, demolished. You can take down. Има люки, свингс, ако искате, за инстаграм снимки. Ага. Това е храмът зад мен. Джоглото е включено в цената. Вижте колко е красиво. Значи това всъщност е включено в парцела. Тази невероятна гледка и това джого. Тези с високия покрив, тези постройки тук се казват джого. Я да видим дали е заключено. Заключено. Там отсреща една бамбукова къщичка, като гледам, ама точно за Airbnb да се струва. Жалкото е, че е leasehold под наем. Даже джогло може и нещо да се преправи. Не му знам състоянието. Or just no, you just have to use the foundation. Yes, just use the foundation, it's okay. Let's do it freehold for that price. Oh, of course. Nah, it will be sold out if like this. Sold out, yeah. Yeah, this belongs to the village. But the sublease from foreigner. Mm. This is the foreigner. If you want to buy this. This is to the foreigner. Is it strong enough? I think it's strong enough. Okay. At the end of this leasehold period, if I want to extend it, who decide the price then? The village, the chief of the village. They will be have a gathering first to make sure how much the price. So you don't have any guarantee. So after 20 years, the price could be triple. Oh, yes. We based on that rate, of course, on that year, based on that market. Okay. Окей. Okay. Ох, направо ме щупиха тук няколко комара. Комари. Нещо не ме намаза достатъчно, май. Ай, много хубаво тук. Много хубаво. И много близко до центъра на Убуд. Ама leasehold. 90 000 евро. Даже и това джогло съм сигурен, че може да се използва. Изглежда яки бетонни основи. То може и самото джогло дори да се преправи нещо. Макар че е мъничко. Не, само основите ще се ползват. Обаче 18 години leasehold и след това трябва да подновявате и то на някакви цени, където ще ги разберете след 18 години колко са. И ако нямате възможност да подновите, казвате бабай на къщата си и на всичко. А обаче, както казаха, банджара, т.е. това са все едно кметовете на кметът на селото и съветниците са собственици на тази земя и няма продаване. Следващ, отиваме да гледаме. Как строят тук с някакви бетонни блокчета. Виждате дървената конструкция на покрива. Тук сме отново на leasehold. Свърших опциите за freehold, само leasehold. Голямо строителство. Там е една луксозна вила, там се строи, там вижте има други вили. The land total is 10 ara. Starting from here, the coconut tree there. So the shape is like L. Yes, L. Over there. Not the ground, but the ground. Yes. Like this.
Значи 30 плюс 10 години, общо за 40 може да го вземете това място. И виждате сега разликата между джунглата с оризовите полета. Тук е по-слънчево. Открива ви се много хубава панорама. So until the coconut tree here. Yes. And the price, this is for 64,000 euro. 64,000 euro. For leasehold per... For entire land. Yes. How much was? How many? This is 3,500,000 per year per ara. How many ara? 10. 10. Mm-hmm. Yes. 1,000 square meters. Yes, 1,000. Обаче достъпа до тук беше много зле. Пътя е черен, много лош. And this is closer to Ubud also. Yeah, I know. И другото, което с тези оризища, което много ме притеснява, е, че в момента имате страхотна гледка, страхотна панорама. Обаче никой не ви гарантира, че ето тук сега няма да се продаде и да се построи нещо. Тоест след 10 години, това, което ви казах, което го няма като опция там в джунглата, дерето, там няма как да ви скрият гледката. А тук, както е хубаво в момента, вижте какво строителство става въпрос. Вижте какъв комплекс. 1, 2, 3, 4. Има няколко. Ето както е тази там. Примерно представете се, че този целият ред се застрои и приключи панорамата ви. И тогава си оставате с един парцел с кофт достъп. You can lease the view. There is the option. What option? To take this also? Yes. For lease. For lease. For your eyes and, to enjoy. And who will pay for it? Or I can take the whole place here. All the land. Well, some of our clients like that. Huh? Yes. They buy the leasehold villas. In the view. And the view also. Yeah. They want to skip like that, so they lease the view. Yes. This is too demanding for me. I prefer to buy something freehold and forget about the view. No, if it is in the jungle, I will have the view. Okay. And will not pay for 20, 30, 50 years for the view only. and the other thing. Listen. See how noisy it is. Not now. It will be always like that. Because you see, it is building here, it is building over there, maybe again magnitude. someone will buy the land, lease the land there, build. This place, it is very beautiful now. I guarantee you that after 10-15 years, everything will be built here. Everything. Like village? Like village. I don't want village. If I want village, I will get something in Canggu. You've asked us earlier why we have picked Ubud, for example. Yeah. Because we've been in Canggu, we've been in Seminyak, and it is too crowded there. Yes. No view. All the villas are like maybe 2 ara maximum length. Okay. With high fence. That's why we like the space of Ubud, the open space, the nature. And that's why I've mentioned you that I'm very concerned about these rice paddies, because it is great now, but there are so many building projects, and there will be in the future, that after 10 years it will be like a village here. Well, a tourist village. Yeah, but I prefer to be quiet, more peaceful. Okay. Jan. Ето как изглежда, когато няма ориз. Това е добре също. Аз нямам проблем, когато е така с вода. Пак е красиво, защото има огледален ефект. Неприятното е, когато е ето така. И ако ви дойдат гости, няма да бъдат много щастливи от тази гледка. What is not allowed? Kids ride a bike. Yeah. So the size is, I mean the
the land is like this, the map. Mm-hmm. So we open the road access 3 meters from there. Wait a second, where is the this road now? Here. No, here on the sketch. Here? Yes, mm-hmm. Yes. This is the access? Yes, the access starting from mm-hmm. here. From here, we open the access 2 meters. 2 meters? Three. Yeah. And this is by government. Sorry, 2.5 meters. 2.5 meters. Going up there until 80 meters. Mm-hmm. That's why. And the land goes by the pounds. Yes. So the view is over there. Okay. The hole. Yes. Like what? Right. Мятанис. Сега ако паднем, лети коста. Тук хорите ето по тази пътечка. Че съм с официалните си чехли. Сега пак ще почнат коментарите. Това бъде с официалните си чехли бил големият тъшкар. Ми дайте ми вашите чехли. А? Дайте ми вашите чехли. Защо трябва да си каня моите чехли? А? А? Чекай да не ми духне и шапката. Да падне тук в калищата, че влизам. Не ме интересува. Анаконди, влизам. Сега. Ай, малко сериозно. Днеска голямо ли гаяне? Аз бих взел вътрешен парцел, въпреки че съм по-далече от главния път. Защото ако взема, нали, тук по-български веднага, започваме да мислим по-български и че чак после е превключване. И си викаш, аз ще взема първия парцел, който е до главния път, лице на главния път. Нали? Това са предпочитаните имоти в България. Обаче, какво правим? Като построят ето тук. Край, заминам и гледката, да кажем. И като построят и в ляво и в дясно, и пак си оставам с един обикновен парцел. Затова, тук не е като България, да си вземете първия парцел и да блокирате останалите парцели, защото вие сте много тежки и не давате достъп на съседите си. Тук задължително от правителството се пуска достъп до абсолютно всеки един парцел, както е парцелиран. Задължително. 2,5-3 метра. Точно поради тази причина бих се взел примерно онова парцелче, което да гледа към палмите и да знам, че няма да бъда блокиран. Сега, да вземем да се приближим още. Това ветропоказател тук. Хубаво ми шуми. So far, so good. Гледаме къде стъпваме. Тук става малко по-кално, да не се свлечем. Ама пак е ли изход? Пак е ли изход? Чухте ли? Викаме, каква е тази бомба, къде е гръмна? Пак падна кокос, обаче в кълта и изплющя като бомба направо. Okay, not for me. No. I'm very fast with my decision and direct. Okay, that's better. Good. Same. I told you, it's beautiful now, but I can take this land, build here, and after 1-2 years, there will be building here like that one. There will be building over there, and I want my land to be unique. With unique width. So far I like the most in the jungle. Okay. Even it is far from Ubud center. Yeah. You know Bali Hideout? Yes, I know Bali Hideout. I think I mentioned it last time. Yes. So it's far too. I prefer to have the view because after all this is not for me. Okay. Oh, be careful. I can go very wild there with my design. I can put some crazy swings for great for Instagram pictures, photos, videos. Yeah.
Айде, бубе, два чифта, такова чехли за миене. Айде, стига сте ми писали, че тресяло камерата и видеото да съм сложил гимбал. Как гимбал? Аз имам DJ Ronin, последния модел, забравих кой беше, двойката ли там. Вие знаете ли колко тежи един такъв гимбал? Това няма как цял ден да правите влог с такъв гимбал. Значи мен вече направо ми умаля рамото, щупих се. Отделно те ще му паднат батериите. Гимбалите са да направите някакъв B-roll за 15 секунди. Няма такъв влог, който с гимбал. Това не е телефон да му сложа гимбал. Толкова, изчистихме и това въпрос. Май приключихме с агенцията. Сега се прибираме. Да хапнем, ще вземем децата от градина и може би ще отида с местни балици да видя още няколко имота и приключваме за днес. Окей? Okay. Този в джунглата ние ще искаме предварително, за което ние ще си платим, да му се направи топография. Една геоложко проучване, айде така да го кажем, за да видим може ли да, как е там, да няма някакви свлачища. Като се свлечем пък, какво? Тък му ще се зарадват всички хейтери. Толкова години стискат палата да не се получат нещата. Сега имате шанс. Реален шанс. Няма стига. Дама, пък тогава ще станем вайрал. Кой ти пука? Ще се свлечем, а тогава пък направо ще направя ново видео как ми се свлече къщата в Бали и гледай какво става. Ние ще избием направо. Пак ще се оправим. Сега ще се разпишем договора тук, че сме видяли имотите. So it was, sorry, it was 1% for the deposit first payment, then it was 10% for the, it is in Bulgarian, it is preliminary contract. Yes. Okay. Then 30% for the borders to... Yeah, for the, more to the due diligence process, mm-hmm. like remeasurement, the... Yeah, it's called due diligence process. It's like to make sure the document is safe. Да се проверят всички документи, че са точни, границите. Mm-hmm. Това е като да се провери за тежести дали има имота и накрая последното плащане. Бе, изяснихме го. Окей. Да. Да снимаме сега как ще насмачката. Ай. Няма червено. Тук в Бали, ако сте на ляв завой, няма червено. Значи на ляв завой винаги сте с предимство. Чай, от коя страна бях? Да, чекай. Пак се забравих страната. Имах остра нужда. Остра нужда да се опъдя системата. Беше прегряла. Май-май ще откажем след обедните огледи, защото ни дойде малко повече за днес. Ще оставим за утре. Утре ще гледаме повече видеа и без това. Повече видеа? Не повече, повече парцели, сега сте видеа. Утре ще гледаме парцелите, защото вече изморихме се. А и сигурно видеото ще стане един час. На Габито войник. Виж къде е. Не е на Дани войника, на Габито. Габито си играе с войници. Та толкова за днес и без това толкова информативно видео. Още един войник. Документалните видеа за Бали няма толкова информация. Стига толкова за днес. Ще се видим само с една седмица. Ча-чао! Ох, ще се разбия тук. Hey guys, ако искате 24 часа връзка с мен, достъп до ексклюзивните ми видеа на моя сайт, както и много други бонуси, може да станете част от моя Vista Club, линк за който ще намерите тук някъде в дясно и в описанието под видеото и да изкъртим заедно от успехи. Ще ви чакам в моя клуб.